Oke, kan. Знаеш ли, запознай с няколко сайтчета за PHP. А, фак, чай, само да е сайзна, така че се вижда коректно това нещо. Ще обясня и за колата след малко. Е? Спри, мирно. Това е сайта Your Language Sucks Because. И тук, както казах, има за повечето програмни езици, с които си говорим, за които си говорим. Така, секунда, PHP Sucks Because. Така. И сега започваме с странностите. Тия неща, които ви казвам, трябва да ги знаете за съответния програмен език, за да не се случват проблеми, като например точно е това нещо. Сега забележете как 0 в единични кавички. 0 и 0.0 всичките са false. Обаче 0.0 в единични кавички е true. Някой може ли да разбере защо може би е така? Дайте предположение сега тук. Заради точката стринга. Да, защото това вече става string. А иначе е число и то винаги го приравнява към числото 0. Тоест, въпреки че ние си мислим, че слагаме стринга 0 е тук е така, това не е string 0 за PHP. Това е числото 0. Съответно е false. Подобно нещо имаме и в JavaScript, че го видите сеща. Какво? Обичайно го гледаме, като това това ли? Това е числото 0. Това просто е конвертва от числото 0. В JavaScript е малко по-красиво, защото там в зависимост от какъв оператор имаш преди или след съответния знак или string, нещата са напълно различни, че ги видите там още по-красиво. Така, а Fractal Bad Design съм го отворил също, след мъничко ще го видите, и с PHP Sadness също съм го отворил, за да разгледам. Ние предния път мисля, че разгледахме от PHP Sadness доста неща тук. Не е така? Тия неща да се накликали, мисля, че ги разгледахме предния път. Но, нека да се фокусираме пак върху това нещо. Сега тук ще избягам някои неща, ще пропусна да ви ги прочета, вие ще ги прочетете, затова съм сложил линка. Но има по-интересни неща, като например, built-in функциите, имената им са case insensitive. Т.е. както да напишете тази функция, се си е тази функция. Когато обаче вие напишете функция, вашата функция е case-sensitive. Това е много красиво, много яко решение от гледна точка на програмния език. Така, това за масивите ви го показах, само това едно нещо, което не казах е, те ни идват като 2.1.0. Не нашия асортиран масив. Който трябва. Но е сортиран по някакъв странен начин. И тук това не е азбучен начин. Е начин, от който са добавили нещата. И по принцип, когато аксесвате хешове в други програмни езици, или дикшънери, например, в Python, в Ruby, или хеш в Perl, или дори хеш в C, всеки път, когато взимате всички стойности от хеша, почти всеки път те идват в различна подредба. Вероятността да дойдат в същата подредба е много малка. PHP ви дава някаква объркана сигурност, че това ще бъде подредено винаги по този начин. Което не е така, защото зависимост в какъв контекст отворите този масив, функцията дали работи с предимно хешове или предимно масиви, разберете, че функцията може да знае каква е разликата между тия две неща, отдела може да ви бъде различен. Така че вие трябва винаги да знаете, че когато работите с масиви, много трябва да внимавате дали сте слагали винаги там числа, за да може това да остане масив. Защото в момента, в който вие сложите, както видяхме предния път, дори един стринг, това вече е хеш. И този хеш не е ясно в какъв ордер ще ви дойде. Съответно, най-сигурният начин да гарантирате ордер, когато работите с масив, е винаги да сортирате. Особено ако вие ползвате външни библиотеки, които не знаете в какъв формат ви подават данните, и тъпто е, че буквално наистина не може да разберете какъв е формата, не може да разберете лесно, трябва тогава да си сортирате масивчето, за да ви дадат данните така както се очаква. Така, не дай си Боже пък да имате и key value pair тук, нали? Нещата вече стават доста по-интересни. Така,
PHP няма нещо, което първо има useStrict, за което ще говорим днес малко по-късно. PHP са много готини хора, имплементират на някакви неща, като setter of a time, което е стандартна POSIX функция, след което отиваме и имплементираме функцията date, която прави отпиле мляко за часовника ви, но си го прави по нестандартен за POSIX начин, т.е. тук имате някой процент опции, които са различни спрямо setter of a time в POSIX и вие ако сте свикнали с процент, примерно какво да е процент Y и то да ви значи годината в последните две цифри от годината и изведнъж това се го кажа примерно 4 цифри от годината или пък съвсем друг формат. Не си ги спомням какви са разликите, но има разлики и трябва да внимавате много с date функцията на PHP. Трябва всеки път да ви отворя менюа, когато използвате процент нещата там и то не може да ползвате както повечето хора ползват манпейджовете на date или setter of a time на локалната ви машина, ами задължително PHP менюа, защото нещата наистина са различни. Така, сега, string интерполацията мен много ме кефи в PHP. Значи вие винаги може да сложите в двойни кавички да ви се интерполира някаква променлива. Ако приемем, че променливата ни е $net, тя ще бъде интерполирана, ще бъде много хубаво. Обаче забележете нали, тук как е поразовено само е тая част и имаме това нещо тук нататък IP. Сега това идеята тук е, че net е хеш, който има key IPv4, който е също хеш, т.е. не след хеш в хеш, и който има key IP. И там има някаква стойност, очакваме IP адрес да се разпечата, т.е. очакваме ето и това нещо да излезе. Реално обаче излезе това нещо, което е. Да? Ако го пипит с къде ви скоби от тези странища? Ето го е тук, е така отдолу. Да. За къдрите скоби, да. Но нека се върнем на това нещо, защо се евалюейтва само така? Защото PHP е достатъчно умен и изключително тъп език. Не. Достатъчно умен, за да знае, че там вие сте сложили долъч в началото пред нещо и това долъче има променлива, валидна променлива от този тип. От тази нататък е достатъчно умен да види, че след това сте направили една референция към дереференция на този хеш. Обаче е достатъчно тъп, за да каже, ами аз повече от една няма да правя. И ако искате да правите повече от една, то тогава трябва да го ограничите, да сложите променливата в фигурни скопа. Аз лично ви препоръчвам изобщо да избягвате подобен тип интерполация и просто PHP ви позволява, окей, направете си един стринг, който е в единични кавички и който започва така, заедно с спейса. След това затворете единичните кавички, сложете интервал, точка, интервал, променливата ви, след това интервал, точка, интервал и каквото ви трябва след това, като стринг. По този начин първо гарантирате, че PHP винаги ще интерполира коректно променливите. Няма значение как ги напишете. Ако са валидни за PHP програмния език, те ще бъдат интерполирани коректно. Второ, гарантирате, че човекът, който ще тръгне да чете кода след вас, няма да се обърка, че не, особено ако не му хайлайтне по този начин текстовия редактор променливата, няма да се обърка, че това е текстът $net, а не променливата $net. И, което е напълно валиден казус, не и с времето, хората почват се бъркат. И особено ако ползвате някой кофти текстов редактор и някой решил набързичко нещо с нано-пико да едитне на сървъра за мъничко, където highlighting none не съществува. Или пък някой решил на Windows набързичко да отвори с Notepad само да го едитне на това нещо, защото на този Windows нямаме нашото иде. И може много лесно да се объркате. С разделянето на променливата от стринга с точките, вие правите concatenation на multiple стрингове. И по този начин гарантирате, че няма да получите някаква грешка. Другото интересно нещо е, че като го направите по този начин, ако трябва да направите някаква модификация на променливата в един момент от времето, разбирайте, примерно, да изпълните функцията toLower върху стринга или да направите нещо друго като модификация на тая променлива, да подадете на някаква функция и тя да върне резултата от това нещо, става много по-лесно, защото вече просто отидете и свалите функцията с скобички около тая променлива и вече имате резултата от взимате резултата от функцията, а не стоеността, която ви подавате на функцията. Тоест, улеснява ви много в времето. Така, PHP е много готин език. Започна с това да имаме само един тип коментари, обаче в един момент от времето хората казаха, ама не, ние
Искам да привлечем повече си програмисти, затова ще почнем да даваме възможност да се коментира и с две наклонки, много готино. И сега вече в един файл може да коментирате редове с DS и може да ги коментирате и с наклонки. До тук е много хубаво, само дето сега трябва да разберете, че в PHP ни файла пък, примерно може да коментирате редове с DS и с точка и запетая. И да фък с тия коментари, брат. Така, това изобщо няма да ми дискутираме. Float и double са едно и също. Така, имате някакви неща с глупости на функции. Аз мисля, че това го показах предния път с имената на функциите. Така, чакайте се, имаше надолу още неща, които много искам да покажа. Да, трябва да внимавате на един PHP тури на какъв процес се изпълнява. Странно, не, по принцип идеята на скриптоекзици беше точно да не ти пука на какъв на каква архитектура се изпълняваш. Ама не баш. И тъпото нещо е, че това даже мисля, че не е фикснато в Adelic Latest PHP-то, защото диспюта просто се седи в мейлинтиците и това е на над 10, може би 12 години проблем. Така. Така, надолу. Тук ще трябва да го погледнете това нещо, има супер много бъглявини. Това за класовете, повечето неща за класовете ги поправиха. Така, надолу още. Така, това нещо, ако си мислите, че не е проблем, т.е. да използвате квадратни фигурни скоби за масив в PHP и да очаквате да ви се върне правилното нещо. Ами, до PHP 5 това нещо изобщо не беше оправено. И сега някой ще каже PHP 5, ма кой използва PHP 5? Ами, ние имаме клиенти, които ползват PHP 5. Не сме единствените явно. Така, тия повечето неща са оправени в PHP 5 нещичко си тук. Обаче, чакайте само да видя надолу, имаше някакви неща. Фак. Къде бяха? За PHP 7, пак за класовете имаше неща, които ги бяха оправили малко по-късно. 5-3... Така... Така да, това за константите, ама не имаше за класовете, само да го намеря. По-рано го четох днеска. Но някъде го изтървам. Много красиво имаше за PHP 7. Ще забележите, че тук в PHP Sucks в общи линии повечето неща са фикснати някъде за PHP 5.3 и следващите фиксове чак отиват в 7. Значи PHP 5.4, 5.5, 5.6 PHP-тата. Реално всичките тия носят супер много багаж с неща, всичко, което е фикснато чак в 7. Трябва да имате предвид също, че едно огромно количество от софтуера, който е писан на PHP в момента, не работи на PHP 7 заради incompatibilities в PHP. Така, сега продължаваме нататък с нещо много интересно. Така, връщаме назад. Още. Така. Още едно нагоре трябваше май. Така, не, още имаме, извинете. Май скоро плюс. Така, връщаме се. Така, имаме една функция в PHP, която се казва MySQL Escape String. Е, сега, забележете, че тази функция е била депрекирана в PHP 4.3.0. WordPress депрекиратнаха това нещо, когато излезе, може би, PHP 5.3, си спомня, депрекиратнаха тази функция. Тоест, забележете, това тук е под 4.3.0, разберете, това е било PHP 2001-2 година, може би, 4.3. Да, някъде там 2001 до 2003 година е било това PHP. 5.3 от друга страна е PHP, което е 2006 година, е няколко години разлика. Чакаме мейнстрим софтуер като WordPress да премахнат тази функционалност от техния си код. Това тук го премахваме от PHP, защото ни се кюват по принцип. И се ползва тъпо. Не, аз преди път ви обяснявам за това, че идеята му е да изкейпните стринга и да го сложите в базата данни, сейфли в кавички, и след това да го вземете от базата данни
и да го пратите обратно, като го unescape-нете съответното нещо. Така. Освен това, сега ще забележим още едно нещо. Връщаме една страница назад. Забележете седната функция. Значи, ако не сте били сигурни, нали, какво трябва да ползвате, нали, дали ще използвате escape string, сега вече тотално знаете дали трябва да използвате escape string или real escape string. Така, по-интересното нещо е, че забележете дефиницията на това, четем официалната документация на PHP, нали, изобщо не... I don't bullshit you, изобщо, нали, така. Забележете, че това нещо е deprecating в PHP 5.5. Две версии по-нататък от escape string и е removed-то чак в 7.0. Причината, поради която доста в PHP софтуер вече не работи с 7.0, е, че някои от тези bullshit сега се оправят. Така, сега забелязваме какво пише тук. Escape special characters in string for use in an SQL statement. Не е така. Нека да се мръднем напред. Escape string for use in MySQL query. Да дефинираме как се ползва по принцип SQL query в MySQL. Ами... секунда. Връщаме се обратно. Ето къде така трябваше да има пример. Така, да. Значи, конектваме се към MySQL, след което трябва да се направим нашето query, което искаме да използваме, което най-често програмистите в PHP правят по този начин. Взимаме един string, ето къде така. Използваме printf. Помнете си printf нещата, които си говорихме, формат string атаките, вържат изцяло за PHP, като изключим не pointer нещата, защото не съществуват в PHP. Та, използваме тук формат стринга, за да сложим един стринг и един стринг тук. След което, за да избегнем SQL injection, за който ще говоря след малко като приключа с PHP-то точно, използваме real escape string с нашите параметри, които искаме да продадем, с идеята да премахнем special character. Сега, след това, това query се предава на функцията MySQL query, като на MySQL query предавате първо connection handler към MySQL и след това query-то. То се изпълнява и връща handler с информацията, с output от това query. Така работи по принцип PHP-то, за да вземе данните от MySQL. Всичко изглежда окей, ясно, няма да ползваме MySQL Escape String, ще ползваме MySQL Real Escape String, след което отиваме напред в годините и отиваме, казват на всяка там лодно и така, че трябва да използвате или MySQL E, или MySQL ND, или MySQL PDL, долу MySQL модул. Ако не сте объркани, имаме 4 различни модула за PHP, за връзка от PHP към MySQL. Каква е разликата? Изобщо нямаме идея на тази лекция да го обясняваме. Това нещо само донася объркване в програмиста, какво използва и как да го използва. Съответно, точно поради тия причини се оказва, че програмиста ще отиде и ще каже: аз ще отида с такова флот, там един пример, това от 37 години, няма проблема, работи. И при 7 години, съответно, сега на 37 години почваме да смятаме fuck MySQL escape string или real escape string. Така, трябва да приемем, че програмистите на PHP не знаят какво точно припеят statement. Приемете го, така е по-лесно, за да, докато четете кода, да не се изнервяте много. И тогава вече си казваме, окей, сега някой като тръгне да прочете новата документация на MySQL E или на MySQL ND, ще се сети, вижте, тук има припеят statement с цяла отделна част в документацията, ама забележете, че prepared statements не е преди executing statements. Така, моят опит показва, че когато кликате и тук е така, както и аз ще кликна сега. И тук пише как се изпълнява query и забележете тия двете неща сега. How the fuck should I know which is which? Окей, натискаме на двете. Тук пише real query, execute an SQL query. Окей, fine. Perform some query on it. That's the description. Повярвайте ми, не знам кой от двете трябва да се използва. Не ви лъжа. Тук дори не си направих труда да прочета този път, за какво става на въпрос. Просто ви казвам, че хората
PHP хората, дори хората, които ми пишат документацията, гледат да отбият номера, за да мине нещо, да се свърши работа. Само че така написана тази документация води до security проблеми. Точно защото хората не отиват после да прочитат да задълбаят каква подявате разликата между двете. Едното, ако върши работа, върши работа. Изобщо не ме интересува кой от двете ще ползвам. Очевидно са еднакви. Не е така. Значи, еднакви са на тази документация. Тук пише, това трябва ползваме, ясно. След това, мултиквери. И вече шах с пешката тук. Така, продължаваме надолу и решаваме, че все пак ще му повярваме на MySQL и ще видим все пак как се екзекютват стейтменти. Ето ни стейтментите, всичко 6. Тук виждате директно се изпълнява несъта. Тук никъде не слагат променлива. Не, забележете, че в което няма променлива. Така, продължаваме надолу, скролваме просто. Разглеждаме пак insert, няма променлива, drop, няма променлива. Всичко изглежда толкова прекрасно, когато нямате променливи в този живот, когато всичко е хардкоднато. Така, за момента никъде не виждаме къде ще ни е променливата, до момента в който тук резултатите само виждаме, че хората ползват printf. И тук почва да клоним към с printf-те до малко примерите. Почваме да разбираме къде отива документацията. Сега ще намерим все пак имаше някъде с променлива. Така, може би беше в MySQL query, извинете. Цак. В едното имаше документация, но не помня в кое, сега ще го погледнем. Кое е мултиквери или... Да се върнем горе. И да сме едното от трите. Къде? Тук няма променливи. Така. Едно от интересните неща, които много често се виждат в апликейшените са бекъпи, да се направите на апликейшън и ресторване на юзър дейта, което ресторване се случва по следния начин, защото наистина така ми пише документацията на PHP. Значи, ето подаваме някакъв SQL файл, който ние ми подаваме юзера и почваме да изпълняваме всичко вътре. Всяко едно query, едно по едно, го правим в един масив и просто ги изпълняваме всички. Красота! Някъде тук да видяхте да пише поне коментар, валидирайте какво има в този файл. Нула! И така документацията просто ни показва колко сме яки с PHP. Айде, някой тук беше драснал тъпото кверинце. Просто искаме да идете тези обидени. Така, за SQL след малко ще говорим каква е идеята да генерираш или не. Само просто искам един пример да покажа, дето го бях прочел. Execute the query. Ако не ви прави впечатление, тук само е директно променлива една и променлива две. Значи тук фолбекваме на 2001-2002 година ниво на документация, когато хората тотално не им пука, че там тия променливи може да имат SQL в тях. Никаква валидация, никой не му казва да им провери за това. Забележете отгоре, пише check for errors за connection и след това за дейтата, тотално не им пука в документацията. Хората четат книжка, в която книжка се цитира документацията, в която документация пише глупости, очевидно. И вие накрая се учите на bullshit. Как да ви хакнат сайта, не е така. Това са кое надежди, нали? Оптимиста така се мисли обикновено. Да, факт. Някои оптимисти наистина си казват, да, някой преди мен е сигурно да е валидирал тези промени. С изключение на факта, че най-вероятно това е тук е така, се вика на check password. Ако някой е просто копипейстен на това нещо, вероятността да е валидирал нещо при паролата и юзера да влязам. Там е... Няма. Да имаш ли в Stack Overflow някой беше изкарал статистика за примерно 1000 най-популярни PHP въпроса и отговори и
Въобще, първите един-два отговора винаги бяха нещо в този стил. Селектор директно на биващо размерване. Значи на OWASP всяка година, те правят топ 10 на security vulnerability-тата, SQL Injection е в топ 3 винаги. SQL Injection е в топ 3. И SQL Injection е в топ 3, не защото хората нарочно пишат кофти SQL, а просто защото повечето програмисти отиват и взимат документация, която е кофти написана. Тя не е със security in mind. Което е проблема, който се опитваме да ви покажа. Така, и другия проблем, който ви тази документация показва и показва много ясно е, как хората, които мислят езика, правят глупости, когато ви казват MySQL Escape String, MySQL Real Escape String, MySQL Connect, MySQL Real Connect. Тези неща тотално бъркат програмистите. Ако беше MySQL версия 1 и MySQL версия 2 на функцията MySQL 1, Connect MySQL 2, Connect MySQL 3, Connect или whatever, което ясно казва, че това са напълно различни неща и че се ползват по различен начин, че документацията има това прави 1, това прави 2 и не е и на двете функции да показват едно и също нещо. Очевидно, вече нещата ще бъдат по-ясни. Така, ето откъде ви идват проблемите в PHP и всеки път, когато видите някоя функция, която ви прави глупости, опитайте се да разберете хората. Влезте в положението, хората идват от там, откъдето са ги научили. А са ги научили лошо просто. Ако погледнете документацията за книгите, които са писани за C и така нататък, за C++, когато тези неща са, са били писани, дори тогава се е правил input validation на данните, просто защото на тях им се е налагало, за да разберат какъв тип данни взимат. Дали е integer, дали е string и така нататък. Те са имали нужда да валидират тия данни и затова ви го пишат книгата. Сега трябва да проверим какво нещо сме получили от юза и да го сложим по правилния начин. Докато тук самия програмния език ни прави на луди. Така, error reporting-а. Ако разгледаме репортинга на PHP, аз предния път ви обяснявах там, че може да се ресетне с PHP ни опция. Обаче една от опциите на error reporting-а, тази промени в PHP нито, има различни стойности. Една от тези стойности е EO, което означава всички грешки. Без изключение ние ще ги репортваме. Факт е, че с пълна версия на PHP се оказва, че не ви трябва EO, а ми ви трябва и още 2-3 неща да добавите като флагове, за да му гарантирате, че всички грешки ще ви се лъгват. Защото... Какво? Real O няма, за съжаление. Може би, за съжаление, не съм сигурен вече как гледате програмния език, може би трябва някакъв този да ги помогне да направят нова константа, Real O. Ще мачва до някъде. След това трябва да имате следното нещо. Inconsistency-та не продължават, само не се ограничават до там. Вижте какво имате тук. Имате функция, която е сътъра пос. Т.е. забележете, че е сътъра пос, като не си сътъра пос. Само дето след това имате сътъра род 13, където род 13 е разграничено с долна чертичка. Имате много други функции, които имат абсолютно същия казус. Тук в PHP Subnet също го беше описано този казус. Докато се заради, продължаваме нататък. Да. Значи, проверката дали една стойност е същата като друга стойност, много зависи от къде ви идва едната стойност и от къде ви идва другата стойност. И за да може да го проверите, когато особено нещата ви идват от CAPI, т.е. отдолу имате примерно MySQL, Image Library, някакви такива библиотеки външни, които са писани на C, а не Native PHP. Сега трябва да проверите типа на данните да не е същия като типа, с който искате да работите. Сега не може да го направите с равно-равно, защото равно-равно оператора ще се опита да конвъртне лявата и дясната страна към едно и също нещо. Като мисля, че преседънса беше на лявата страна, т.е. каквото имате от ляво, дясното ще се опитаме да го приравним към него. Тук ви лъжа най-вероятно и тя да се провери това допълнително, но казва се, че се преразняват и тогава не е гарантирано, че са ви еднакви данните. Само с трите равните може да гарантирате, че това са еднакъв тип данните, което е егати тъпото нещо. Така. Надолу имаше още някакви неща. Само. Това ви го разказвах, няма нужда. Така, инисета.
Е, да, на JSON декода. Значи, трябва да приемем, че в момента стандарта за предаване на данни между API е или XML, или JSON, като много по-често е JSON. И има и по-големите фирми, ще ги видите да ползват Protobuf, да ползват Bason. Малко са фирмите, които ще видите да ползват на тия по-нестандартни протоколи, но JSON е нещо напълно стандартно. Сега JSON в PHP е JSON encode и JSON encode е много невероятна глупост. Защо е невероятна глупост? Ами... Защо е невероятна глупост? Ами защото... Визирайте следното нещо. Вие пишете програма на PHP, която трябва да комуникира с програма, да кажем, на Python. Като трябва да имаме предвид, че Python прави огромна разлика между Dictionary и масив, между хеш и масив. Докато PHP не прави абсолютно никаква разлика. Така, и сега какво се случва, тук ще ви разкажа просто по-интересен казус. Идва една фирма и казва, ние имаме PHP API, към който вие трябва да се вържете и да ни изпращате масив. И вие си казвате, не, добре, аз ще го напиша това нещо на Python, защото на моя application е на Python, и ще ви пращам масив. И пращате масив, с JSON, енкодвате го, пращате го, и те връщат, че е невалиден масив. 2-3 пъти, първа грешка, нищо не се случва, пишете на отсрещната фирма, по-става и плащаме масив и след това те ви свързват с калектористиката, свързват с някои програмистите и те ви казват, ама ние очакваме масив, а вие не плащате масив. След което вие се замислите внимателно много върху това, което е написано и в магическите думи масив и масив откривате, че вие трябва да изпратите хеш. Абсолютно същите данни в хеш формат, и да ги пратите натам. До тук вие сте разбрали, че от срещната страна не прави никаква разлика между хеш и масив, което е окей, за вас най-вече, поне знаете с кого си имате работа. След това обаче осъзнавате, че те трябва да ви върнат някакъв резултат и документацията пише масив. И сега вече въпросът е, ами това да ви връщат едномерен масив списък ли е, или са двойки от хеш. И проблема тук идва в JSON encode decode, защото винаги ще получавате хешове. И вие трябва да знаете сега това масив ли ще го хендълно, като масив ли ще го хендълно или като хеш от така нататък, защото винаги получавате хеш. Те връщат масив и no fair, днес те се правят, документацията пише, че това е ай. Така е, в PHP документацията пише, че това е ай. Нищо, че има малка разлика между асоциативен масив, не така както го пише в документацията, и масив. Така, съответно, ето виждате какво пише на JSON decode, много красиво нещо. Връща ви null за невалиден output, не невалиден JSON. Обаче, null е напълно валиден JSON. Това е част от стандарта, вие да можете да изпратите null, вместо да пращате празни скоби. Защото разликата между 0 и празни скоби е, че 0 е никакъв output няма за тебе, а празни скоби имам output, който няма нищо в себе си. Разбирате ли, това е огромната разлика между двете неща. И сега вече декодването на невалидния декод се оказва, че е проблемен. И тук някъде пише за минус 1, сетва се грешка, да, JSON last error. Сетва се и вие трябва да управлявате това нещо, да сте сигурни дали то null е null или е JSON null. Тега, е тая малка част, която също е описана в документацията на PHP, е част от ноута за функцията. И в 99% от случаите, нека не съм толкова груб, но сигурно в 95% от случаите, когато се ползва тази функция, никой не е проверил last JSON error. Съответно, те не знаят, не, това съм пратен 0, това 0 не е грешка. Така. Следващото нещо с AliSearch и Setup Post също е много подобна ситуация. На вас тази функция връща 0, числото 0, когато не е... когато намерят позицията на... което намерят съответния стринг, character на позиция 0 в стринга. Което е много готино, значи вие знаете, че то character се намира в началото на стринга. Ама ако ви върнат 0,
И вие го проверявате това нещо с равно-равно, ще го върна на първото нещо, с което започвам PHP днеска, че 0 е false. Но също връщаме false, ако не го намерим. Казвате между 0 е false, когато правим равно-равно. Никаква. Съответно, тук сега, за да може да разберем какво точно ни е върнала ADSR чистата на false, ще върне на трите равната. Ако се сетите, че това изобщо го има като шанс. Само дето тук, това нещо мисля, че нямаше даже документацията. Чакайте, ще ви наведя. Това ще ви извадя, може да се оправи документацията, ама... Нека да видим. Това ще бъде много красиво сега. Така, description, searches, parameters, така, return values. Така, сега вече имаме warning. Едно от интересните неща, които хората казват за PHP е, голям проблем е, че документацията няма версии. Тоест, документацията за версия PHP 5.5 е същата като версия за PHP 7. Разликата е, че пише отгоре, че дадена функция е deprecated и, в еди коя си версия или ги е съществувала от еди коя си версия на езика нагоре. И тия тук нотове, ето са отдолу, ето changelog. Трябва да ги четат програмистите да знаят какво се случва. Така, забележете това как се е променило съвсем тъничко в PHP 5.3, много тъничка промяна. Я забележиш, я не. И след това трябва да отидеш, да внимателно да вникнеш в лоднинга, който лоднинг не съществуваше преди някакво време. Сега не знам кога са го вкарали, може да се намери в репозиторията на документацията, но този лоднинг искам да кажа, че доста хора просто ги загадват, просто те си взимат това нещо или скролват ето така, чакайте, ето го примера, Току-що видяхте как направих същото нещо. Подобна ситуация имате в Stack Overflow, тъй като знаем, че copy-paste driven development работи за всички програмни езици. Stack Overflow помага супер много да се индюсне повече такъв проблем. Тая функция работи от документацията на езика. Верно от коментарите, но после почвате да се замислите, абе този човек, който го е писал този PHP код, дали не е копирал от въпроса в Stack Overflow на този. Случват се такива неща. Тук никъде не се изпоменава проверка, забележете. Това е преди колко време е писано? Това е преди 3 години. Преди една година какво са казали? Не, няма проверка. Не, то така се работи. Няма проверка, няма нужда от проверка. Така. Добре, надявам се, че ми... Вникнахте в нещото, ето сега, get type, get class, setter и replace, setter, не, php setter и replace, php setter path, php и какво си, така, php, сега тук setter cmp, setter chart, забележете, че няма долу четички. Просто можете много бързо да се объркате, какво се има предвид, не, php url encode, обаче raw url encode. Тия двете правят едно и също. В общи линии, така. Виждате, че има доста... Тия не са всички според мен помежду другото. Тук само са извадени част от функциите, които имат този проблем с underscore naming. Това е от PHP с адреса. Таковата, които пишат на PHP, задължително трябва да се запознаят с тия странности на езика, за да могат да пишат сигурно, иначе те просто не знаят какво се случва. Така, и ако не се усещате какъв проблема с ADSR чистата на пост, освен не нулата за фолса, такива несъответствия водят точно до off-by-one експлойтите. Тоест, търсенето в масив с плюс или минус едно напред или едно назад. Прескачването на съответна стойност в масива. Точно този тип функции и несъответствието в документацията водят до тези проблеми. И вие трябва да ги знаете тия неща, за да може да фикснете кода. Което изисква наистина
Тя, ако знаете всички тия неща, вече може да кажете, аз съм по на експертно ниво с PHP-то и малко по-добре разбирам от да, average PHP програма. Така, мисля, че няма нужда да го прочитам. Така, не разбирате, че те тук, по принцип, ако сме чели математика някога, би трябвало не, ако фу е true и фу е 0, то тогава това тук да не е вярно, не е така? Което обаче не е така. Не, просто би трябвало да работи, ама не е баш. И си мисля, че няма как това нещо да работи, то е просто причина, че ние всеки път къвъртваме от един тип към друг тип. Вие реално всеки път не... Ако не знаете наистина, че това го прави оператора за вас, вие си мислите, то е така, не, всичко е наред. До момента, в който не стигнете до това, how the fuck did they do it? Безумни неща. Тук с равното продължавате, в общи, ако искате да сте сигурни, на всяка PHP-то не трябва да има никакъв равно-равно, не трябва да пише равно-равно-равно. В общи, не трябва да забравим за равно-равно, някакви стандартни неща. След което трябва да имаме предвид, че мисля, че имаше и equal оператор в PHP, който ствара по подобен начин. Така. Type safety, където не се запазва, да, нататък имаше още някои неща по-интересни. Само да видя надолу беше. Това малко хора го знаят за PHP, ама отваряща и затваряща скоба на PHP могат да бъдат имплементирани и с двоеточие итератив. Което толкова екстремен синтакс няма на YouTube, дори на пълно няма такова изкривяване. Забележете, че тук имаме двоеточие, подобно на питонското двоеточие. Имаме endif, което можем по-скоро да го гледаме като Basic или Pascal или Bash на Endif. Това запознава много в ебетите, където има някакъв маркът по средата и за да се бъркаме. Да, за да не се бъркаме кое с кое. Често се случва, това също е проблем и друг, с който започва точно да фака в Bad Design. Нямате хиляди документите в PHP, примерно не могат да се дефинират в клас. Не може да дефинирате хиляди документ, който да ви бъде правят променива в клас. Това е просто причина, че това чупи дефиницията на класа. И когато стават такива неща, хората започват да прибягват към всякакви странности на езика, само и само да запазят четимост на текста си. И тогава вече нещата отиват в съвсем друг казус. Най-често тогава имате това с темплейтите е много добър пример. Когато имате темплейти, хората избягват не за да извадим текста от PHP файла и го върнем в темплейт. И четем този темплейт. Всичко много хубаво до момента, в който някой не каже, ние трябва точно да може да едитваме този темплейт. При което друг софтуер почва и едитва този темплейт. Другия софтуер не прави някакви огромни валидации, защото той просто пише в един файл и какво ще се случи. Първият софтуер, който чете темплейта вече обаче, почва да интерполира PHP кода, който има в този темплейт. Защото вторият софтуер не се е погрижил да валидира импута там. Разбирате? Тоест, проблема на такива бъгове идва от малко по малко добавяне на комплексити с цел readability на кода, което на хората не са помислили внимателно как ще се случи това нещо. Така... Няма да разглеждам всичко от тук, защото те са безумно много неща. Остава съм ги да си ги прочетете кой каквото иска. Даже не знам колко квалитирам по въпроса. Тук знам, че повечето сте писали на обжектурентите език. Знаете какво проблемите е какво? Защо проблемите? Обаче оператор никой не може да ви каже. Тук продължаваме с бъркането на функциите, бъркането на имената. Perfectly Place
Има и тая наклонена е, с което може да вали рейтвате, реално вътре в Lego Expression, PHP. Така, и ако си мислите, че само PHP прави подобни неща, днес ще разбере, че Perl прави същите неща, така че не е нещо ограничено, просто тъй като това е Perl, това означава, не тъй като е Perl, това означава, че се използва Perl Regular Expression на библиотеката, Perl, която позволява вътре да се екзекютне в чейна, в който вие генерирате Regular Expression, да се вдикне отново съответния програмен език, който имплементира тая библиотека, да се вдикне отново, за да вземе нещо, което е взето вече от другата страна матч, с някакъв матч, и този матч да бъде подадена функция, нещо, и тя да ви ретърне Regular Expression отново, който да се върлете още веднъж. Това е някаква много готина магия, някои хора се сетили да го използват, на и голямата хакерия. Обаче, ако не направите някакъв добър input validation, тая хакерия така ще го хапа по газа. Така че, много трябва да внимавате, когато направите много умен код. И, когато нещо е много умно, помолете понеже два тия човека да го проверят. Защото в повечето случаи е изключително глупо. От опит ви го казвам, давал съм мой код на други хора. Реално, аз съм много доволен, ей, два дни го мислих и стана много яко. И после го дадох, и като ми го върнаха, не повярвах на коментарите от това, колко съм тъп. така. О, мултибайт стринговете. Имате по принцип, PHP трябва да може да хендълва различни UTF-8 чаракър сетове. Различни чаракър сетове. Обаче, освен това, всеки един чаракър сет трябва да може да поема мултибайт чарактери. И ако вие искате да знаете, да можете да работите с тези мултибайт чарактери, има отделна библиотека, която се казва MSTink. До PHP 5.6 това е стандартен начин да работите с мултибайт чарактери, да си ги проверявате и всичките функции са там. Проблема е, че има супер много глупости в тази мултибайт библиотека на имплементацията и поради простата причина, че си кода, който имплементира мултибайт библиотеката, е 70-80% автоматично генериран. Тоест тази библиотека MBString, това е extension MBString в PHP, 70% е компютърно генериран. И вие се надявате, този компютърно генериран код, след това се компилира, очевидно се компилира, и след това той да работи коректно. Нали, той може и да не е хандъл на абсолютно всички казуси. Той е просто генерация на различни варианти. така. Та, мултибайт стринговете имат някакви нестандартни променят други модули, които имате по regular expression функциите и extended regular expression функциите. Така, систем, тук имаше за систем нещо интересно, numbers, не искам да го обяснявам за числата. Така. Със сигурност трябва да се прочетете за RDiff, много интересно, много интересно чувство. И да. Insecure by default. Това. Забележете, че чак в 5.4 го няма, но както казах, регистър Globals, някои хора са били имплементирали. Интересни неща от инито, което забравих да спомена предния път, са Maximum Execution Limit. Maximum Execution Timer е времето, за което максимум един PHP скрипт трябва да работи. Обаче, има един много интересен казус. Ако сте сложили примерно 90 секунди време за максимум execution time и видите един PHP скрипт, който работи вече примерно 10 минути, и си кажете, как може не, аз съм сложил максимум execution time limit. Ами, това може да се случи, ако в момента този PHP скрипт чака в MySQL connection, примерно, или в HTTP connection, в някакъв connection. И тук да визирайте, този connection е част от C-код. Тоест, докато вие чакате във външна библиотека, това няма да бъде прекъснато. Чак когато този connection е тръгне,
тогава ще бъде казан от Max Execution Timer и ще ми бъде убит процесът. Тоест, този процес няма да бъде убит, ако connection-а отнеме повече време. Съответно, някой трябва да се сети, че трябва да слагате някакви тайм-аути на MySQL и на така нататък. Не знам дали забелязахте дали на тази впечатление, но MySQL Connect, примера, нямаше тайм от опция by default. Тоест, тя е описана долу в документацията, ама ние не ползваме default. Така. Ще ви оставя наистина това да си го прочетете в къщи, за който би интересува и който някой му се може да пише на PHP. PHP сайдне са задължително да и разгледате нещата, има бая неща тук, които ще ви харесат. Така... Да, PHP 7. Така... Мисля, че няма кой говорим тук, то просто безумната ситуация. Не? Искаме да направим object-oriented език, искаме той да бъде по всички object-oriented неща да работи, по всички стандарти. Обаче, тази кетча ни реално няма да работи, защото имаме някакви неща, които все още не са преописани да знаят какво е object-oriented и не могат да връщат exception. Те буквално не връщат exception. И по тази причина ми ги хващаме с кетчъп. Така. Добре, Your Language Sucks, от тук имаше ли още нещо, което тя ще се покажа? Не, аз тук ви ги показах всичките от Your Language Sucks. Следващото нещо е... така. Securing File Uploads. Това ще ви го сложа като линк допълнително да го разгледате. Сега ще разгледаме имиджа. Добре, първо реквести. Как да правите към апта и вие да хендълвате тия реквести. Първо трябва да знаете, че имате curl библиотека. Си curl библиотека. Т.е. това е отделна външна библиотека. След това имате curl модул на PHP, който имплементира тая си библиотека в PHP. Т.е. всичките функции, които... Не всичките, а основни функции, които ви предлага тази библиотека, ги имплементира вътре в PHP с съответните флагове. Реално, всеки път, когато правите някакъв реквест навън към някакво външно API, този реквест би следвало да бъде направен по HTTPS. Това би трябвало да се съгласите с мен, да нямаме разногласие. След това обаче идват разногласията и тук повечето PHP програмисти, които познавам, правят следното нещо. Тъй като може системните сертификати на машината, т.е. сертификата, както знаете, имате един сертификат chain в браузъра, който се апдейтва от браузъра всеки път, когато се апдейтнете браузъра, в който пише на кои сертификата алторитета вашия браузър вярва. Имате подобно нещо на операционната система, т.е. и в Windows, и в Linux, и в Unix имаме подобно нещо. И libcurl използва системните сертификати. Съответно, ако системният администратор поради една или друга причина не е апдейтнал тези сертификати, което е напълно възможно да не си апдейтнете сертификатите няколко години, защото той би Linux, Unix работи, не е като Windows, трябва да инсталираш, нови сертификати не ти идват регулярно, докато не си ги апдейтнеш. И какво се получава? Докато софтуерът си работи, вие може да имате невалидни сертификати, т.е. да не вярвате на някакъв по-нов сертификат. И PHP програмистите обикновено, тъй като не знаят каква машина ще им се деплойне софтуера, отиват и на HTTPS и му казват, че няма нужда да верифайва SSL. Той пуска SSL, ама няма нужда да верифайва сертификата. Съответно, ако някой е посредател между този, който прави реквеста и този, който трябва да се реализира реквеста, може да си изпрати собствения сертификат и да предаде данните от името на другия сайт и вашето API, вашия реквест, няма по никакъв начин да разбере, че има някакъв път или не са променени данните и така нататък. Или пък ще прехванате юзернейм и паролата, които изпращате към другото API. И сега това тук идва, пак казвам, от това, че има много сървъри, където сертификат чейна не е апдейтен. Обаче, проблемът тук не е на системния администратор. Проблемът е на програмиста, защото curl пък ви дава възможност да му подадете с параметри, къде ви се намира сертификат чейна. И вие може за всеки един curl request, ако искате да ползвате различен сертификат чейн.
При което означава, че вие ако просто шипвате с вашия софтуер и сертификат чейн, който е валиден в момента, всичко е 6 и вие се грижите вече за апдейтване на този сертификат на чейн. Обаче трябва да се кажете, че софтуер е задължително, ще верифицира SSL от другата страна. И хората от чиста мъдзел решават да не го правят това нещо. Това е едното. Второто нещо е, много често, аз съм много умен, знам как се пише JSON и съответно това, което ще направя е, ще предавам JSON нататък и ще го предавам направо като JSON на JSON. Нали? Знам как се пише, че е JSON, това е валиден JSON. Окей, ама може би не. По-добре е в случая това нещо да си го енкоднете и вие можете да кажете как искате това нещо да бъде енкоднато, можете този масив дейта да го предадете като да си го форматирате първо като JSON, така го предавате и да го предавате като директна дейта и от другата страна да си го хендълвате както трябва. Сега, тук специално пример е даваме пращане дейта и си четем пост дейтата. Аз лично предпочитам и в дейтата и тук е така, предавам JSON, всеки както иска си го прави това нещо. Ако гледаме RESTful, вече там трябва да правите RESTful стандарта, т.е. пращате директно JSON, нямате поле дейта. Така, HTTP Build Query, забележете тук, защото не може просто да си напишем масива и да си го JSON енкоднем. Тук хората са направили функция, която прави това нещо за вас. Само, че това не го JSON енкодва, това просто ви билдва този масив от много параметри, които вие подавате. Така, следващото нещо е как защитаваме web application-ите ни, web API-те ни, вече не application-ите. Аз ви съветвам на всяка да използвате JavaScript Web Portals. Java-та е стандарт, който е достатъчно сигурен на достатъчно високо ниво, че да ви гарантира сигурност на данните и освен това можете да гарантирате и ако му добавите HMAC-а, може да гарантирате и консистенция на данните. Т.е. не само, че тези са криптирани, а и че никой не ги е променял по пътя. Което е много приятно и по този начин си осигурявате 2-1 авторизация и сигурност на данните, които се предават. Това тук е само за юзери, пароли, това говорим, а не за криптиране на целия ви реквест вътре. За криптиране на целия ви реквест има съвсем друг подход, който може да обсъждаме по-нататък, ако искате. Тук говорим на юзери и пароли да не предавате просто. Разбирате ли? Тук да използвате токени, като този токен се генерира по JSON, JavaScript Web Token. Така, тия линкове ще ви ги дам после. И сега това, което исках, чакай сега да видя къде беше. Така, аплодване на файла. Сега представете, сега това го обяснявах. Аплодвате си файла, проверявате му дали тайпа му е, allowed type е и какъв си. Казвате, като тайпа се проверява базирано на първите 4 байта вътре в файла, което ви казва, окей, това са ми... това ми е картинка, JPEG, GIF или какво си, което е много готово. След което вашия код отива и прави get image size, за да верифайнете, че това е image. Обаче аз ви казах, че тази функция е върнала и тя може да екзекютне коп. Сега, аз ви казах, че трябва да верифайвате вътре дали този файл има PHP код. Сега ще ви кажа и къде може да се крие този PHP код. Първото нещо, за което трябва да замислите, може това да е наистина валидна картинка, т.е. като си отворите с Image Viewer, това да ви покаже картинка, което е много готино, само тази комуницитива. Но от друга страна, тази картинка има EXIF информация. И в тази EXIF информация може да пишете текст. Днес представете, че в EXIF частта напишете коментар, който започва с по-малко въпросителна PHP, интервал, кода, който ви интересува. И нещата стават доста различни. И така, оказва се, че някои функции в PHP биха интерпретирали този код, докато четат нещата. От друга страна, ще разгледаме какво бихме написали като код. Ами ето това е нещо, което бихме написали като код, защото следващия път, като отваряме картинката под PHP, реално това нещо ще ни бъде нашия... ще ни даде възможност ние да екзекутваме whatever PHP команда или системна команда на машината, като просто е вайбер и това е което има в хоста. Много красиво решение. Така, и другото нещо е
Ако използвате няколко конвенции на вашия хак, забелязвате, че първо имате low image, след което този low image е превърнат в PNG формата. След това PNG формата обаче сте го компресирали с GZIP. И след това това нещо има чънкове. Сега, what if, не, ние започнем нашия GZIP. GZIP е един много готин формат, който е, освен че чънк разделяме файловата и малки частици, те се следват една друга на частици и готвеното е, че още с първите няколко може да валидирате дали този файл, дори да няма първите 4 байта, да казва, че това е GZIP формат, може да валидирате, че това е GZIP, което е много готвено. Даже може да кажете коя версия на GZIP на използване. Много прекрасно нещо, обаче вие като кажете това е GZIP, окей, okay, почвате да го разкомпресирате това GZIP, стигате до една част, където това не е ваш GZIP, ами вътре е код на PHP код. Тоест, тук експлуатираме дефлейтър и докато се разархивира реално нашия имидж, който е вътре, ние екзекутираме PHP код. И готовото тук е, че ние можем да направим по такъв начин този файл, да го крафтваме на GZIP файла, че да се екзекютне PHP кода, обаче да ни се разархивира правилно картинката. Това е много готино, защото идеята е, че следващото нещо, което трябва да кажете просто на дефлейтър е, не след като се екзекютне там PHP кода, който вие сте сложили, следващото нещо е, много добре, не сега да продължи си нататък, не ти ме става по част гъзипа. И това може да продюсне истинския файл и да ви екзекютим PHP кода. Съответно, когато вие не платите PHP код, както видяхме PHP кода, тук е след мъничко и това, както видяхме PHP кода е нещо е толкова просто, вие това да платите, то не екзекютва нищо и просто продължава да си дефлейтва следващата част. Много важното нещо е да крафнете обаче този код е тук е така, да бъде точен брой чънкове, общи чънкове, защото ако е по-малко, не е по-малко от половин, трябва поне да отпаднете по някакъв начин, не е по-малко от цял чънк, за да може да бъде цял чънк. Или ако са два, да бъдат целите, ако е един и половин, да отпаднете до два, за да може това нещо да продюсне два валидни чънка от газипа и след това да положи да се разархивираме. Това е трика, така че да не ви фейлне самата PHP функция. Разбирате? Това е красотата на съответното нещо. Та вие може да го скриете вътре това нещо. И сега пак казвам това ви. Текст в коментара или самата картинка не е картинка, ами има 4 байта за да дефинира, че е картинка от тази нататък е PHP код. И другия вариант обаче, който няма да хванете, ако директно само проверявате текста е когато се използват някакъв начин архивиране. Тоест, тук проблема идва от това, че вие имате трансформация на този текст по един и друг начин. И е много голям проблем, когато това нещо се случва е валюете в същия контекст на вашия процес. Сега, ако това се изпълнява в контекст, в друг контекст, където примерно не подавате пост параметри, вие сте решили този проблем. Тоест, ако вие форкнете и в форка си сте си изчистили environment-а и нямате post-get параметрите от реквеста, реално това дори да е exploitable, exploitable няма така, разбирате ли? То ще се случи. Така че ако искате наистина да сте супер секюра в тази насока, когато работите с несигурни данни, трябва да направите един jail, в който да се случват тия неща. Не една среда, която е супер секюрната и това да го прави за вас. Обикновено това готиното нещо, което съм виждал на големите фирми, Google, Facebook, Amazon, което правите, вие когато аполнате какъвто и да е файл, то файл не се е валяйте в същия callbase. Реално той директно се предава през message passing, примерно RabbitMQ, някакви други message queue-та, се предава на друг процес. Другия процес реално не вижда целият request, не вижда само файл, знае как да обработи файл в съответния контекст. Проверява го за съответните неща, изчиства го, вече имате разархивиран файл, примерно, вижда файла, проверява се файла, дали той е secure и след това този файл се премества там, където web framework, който трябва да го достъпи този файл, вече го вижда. Това понякога даже на отделни физически машини. Не казвам, че вие трябва да имате отделни физически машини, обаче казвам, че един fork не е чак толкова лошо нещо, когато мислите за сигурност. Гледна точка на перформанс, хич не е добре. Обаче от гледна точка на сигурност, не е очевидно и ясно какъв е хаос. Ако търсите перформанс, може да направите това, което правите големите. С някакъв ZLMQ, RabbitMQ,
Герман, ще правите лъркари, които ви обработват тия данни и ви ги сервират на съответното нещо, преместват ви там, където трябва, но тези лъркари работят в изолация, която им гарантира, че те не могат да бъдат експлойтнати, защото до тях не достига web контент, който може да по някакъв начин да бъде притеснителен. Цяло друга страна, трябва да се усетите обаче, че ако тук има директно експлойт, т.е. систем или какво си не направи, или какъв си файл, разбирате ли, т.е. ако имате достатъчно много контент тук и той успее да се екзекютира в контекста на вашия PHP скрипт, не докато вие го дефлейтвате това нещо, но очевидно имате казус, на който трябва да помислите. Сега, как аз знам за тия грешки, не за тия неща, това не са новости, сега да видя коя година, но това е поне на 8-9 години, 2012 година, на 6 години е. Това самия експлойт е поне на 8. 2010, може би 2009 някъде, почнаха да излизат много такива експлойти за PHP. И просто имате предвид, че е възможно и вие трябва да знаете за бъглявини, които има в момента във вашето PHP. Като security неща, ами трябва да си следите security release, CV-тата за съответния програмен език и да знаете, защото частта за дефлейта е нещо, което е част от built-in функциите на PHP и си е CV за PHP. Съответно, пише го, че има такъв проблем. Така. Това се говорихме вече. Hash table експлойта. Значи това тук също 2012 година. Казусът беше изключително прост. Можете да правите достатъчно много данни на един web application, който прави масив и да направите collision вътре в този масив, защото той е хеш. И съответно някои application позволяха да можете реално да се логните вътре, защото вие крейтвате втори key, който има вече вашите стойности. Други крашваха, трети изяждаха рънта на цялата машина. Зависи на какъв беше web application. Ето този експлойт реално, който е писан на Python, може да ви щупи по различни начини web application или сървър, или и двете. Така, и това не е много трудно да го откриете, не? Просто пишете PHP hash table collision и намирате такива експлойти. И това нещо важи за PHP, тук пише за кое PHP важеше, извинете. Фак. Мисля, че за 5, до 5.3, 5.4, съответно, не помня. Така, приключихме с PHP-то. Колко е часа? Добре, 35. Да, това е 10 минути почивка и после продължаваме с SQL injections.